добре в моето ново видео. Днес как играм с моята вратовческа Полина Анастасия. Кажи нещо. Що не кажа, добре? Това е Лана. И това е Лана. И играме с Спартакиадът Футбол 2. Сега 20 и аз съм Челси. Лана е Стоук Сити и починям. Ще те Стоук Сити. Футболската екипа. И аз давам гол. Дидия Дрогба дава гол. И айде, нека шутира Стоук Сити. Опа. И пак гол. Она не знае да игра и аз знам. Оп. И видите ли го и аз от прова на едно. Оп. Нещо тихо ми сбораш. О, ако е гол, леле, майка. И може да играме тротакни си 4-5. Оттам може да снимаме на Nidhogg. Защото е Nidhogg, бре. Та играта, ма. Кой е тая? Со 20-60. Може и това ќе го снимаме после. Кой се те по 20? Да. И даде ми гол, додейки я покажу шире. Чекай да кажа. Да ме се гледа. О, кой гол! Кой гол! Анастасия, що ти е на тебе? Иначе, она се вика Анастасия. 7-2. Те победих. Играме какво е на место компютъра. Киняме и аз съм Стоук Сити, а не Манчестър. Шоба го намести, бре, гледай какво е жу. Манчестър Сити. И ево го голът. Яво е келчето. Опа! Айде доби лоша нога. Еве го голът. Ай ти попущаме два гола. Чек да ти попущам два гола. Айде. Ти попущам още един гол, чек. Чакай, ти попущам. Ай, шутир. Браво. Женско и мора да се попуща. Чекай, ма ти попущам. Извини ми се. И угя. Сега е последният гол. Уй! Попущам ти. Глеса. Уй! Не! Браво! А да не ти попущаше тия два гола? Беше 2-2. Yes. А не кем та лютко. А не кем той. А не кем. Види го. Она Ливърпул и Нюкасъл. Бъдем ти си помниш. Браво! Това е трета последна, господине. Не бе, я рече 4-5. Рече 3-4. Па значи 4. И я не съм господин. Тук. Лош. Какво ни наместа компютър? Той ти топко! А я така само да стана на гол, да ли ке победам? И да скокам и да отбрана топките. Уй. Ай. Колко съм смутен. Ай, Виж, снимаме под мен. Ай, мани се мори. Я не смеям да помина в центъра, ти смееш. Кой център? Не! Я не смеям да го поминам, ти смееш. Защо? Ти аз съм отгромбеден играч, хайде. Защото е отгръбен. Ай, пробай да ще се минеш. Ама не, аз и така не вести, а иначе смеям, аз сакам така. И бяк.
И четвърта последна. Болтон против Сандерленд. Една ме победи. Опа. Ай, отбран. Ай, май добивме супер гол. Вместо да се върне да отбране гола на... Види скокал си. Ей! Попускам ти малко. Нека снимаме 6 минути. Шаво! Още не е много. Безмайка те победи! Още не е много. Ама я не е никой ист. Раки Я се къде? ист. Я съм Клео и съм Нур. Само не ми това секретарка. Секретарката. Иначе вие ще работите. Ой, врати се! Лошо. Ари, тън! Чекай да одявам епизода. И то е за епизода и